Народно читалище, брата Миладина. Искате ли да се огледаме наоколо? Това е, което е останало от киносалона, в който поколение княжевци са гледали първите си филми, може би. Срещнали са първата любов, целунали са първото момиче в тъмнината на киносалона. Така изглежда в момента. И изглежда така, защото е имало и доброволци все пак, които са премахнали ненужните неща. Няма как това място да се превърне отново в средище на княжевци, ако ние, като гражданско общество, не направим каквото е необходимо. Гледайки го си мисля, колко много постановки биха могли да бъдат направени тук. Мисля си за зимата и самодейците, които евентуално биха могли да репетират и да са за първи път на сцената като театрали, само че зимата няма да има отопление тук. Иска ми се след години или след година, или дори по-рано, защото съм оптимист, да се върна в тази зала и да я видя отоплена, осветена. Може и без седалка, на мен така много ми хареса, но искам да я видя пълна с хора. Пожелавам си го сега. Ще видим какво ще стане.